Аз тук... И какво става, че аз съм да ми изкара, така сме не е в RBG. Скача. Така. Сега то ще скочи тук за клипа, ама... Така. Трябва да си бутна чашата, да разлия. Ооо, какъв този демиджо е. Давай, да такова. Ооо, дропна. О, ман, то справа четворка, бе. Фулка, рад, готово. Вика, че лагва, ама... Аз да учил хома да оставя фулката. О, още някакъв ми скача, обаче аз ще избягам пич. И удари ма, бе. О, то си е хакер, влизай. Ще ме уби за клипа сега. Влизам, стой. Ще да убий. О, те ще му ще влизам и ще го махне. Ай, бързо. То тук не е нашия трап, бе. Дамаския флай. Бързо. Не го тапай, чай да видя ли хак. Не го тапай. Бягам аз тук на някъде, той има гони. Отивам към сейф рума. Сега, аз да отива в сейф рума, той ще ме уби. Ама той го няма. Абе, там е зад мене някъде. Ще го видиш на клипа нищо. Значи, X-White Panda, провери го. Видях някакъв каз пише. X-White Panda. Да. Добре. Това да ми споделя, че те клипа. Аз се крия така. Не съм хак, споко вика. Хом. Ай. Писах му да ми споделя, той ще обикаля пича. Ви закона лично ви карат да ви споделят. Еми да знам, къде казвам да идем. Не знам, той гъда е след това. Така. Е сега. Да не си го. Айде, давах му бе. Гледай, той си пие... Warpaint. Е сега Ама го той има 3 минути смисъл, ако не подеш, ще го бадам. И той се бие тук, бе. Ой, смелята довиже. Охо, той ги криви тук, гледай. Били изхака. Няма. Те сега трапа на Ще къде. ще дам основа. Трябва пакове поръчка за хора. Две минути. Охо, той пичен махна го бе. Тук има хора. Те ще някой му футве. Нищо. Не това бе. Имам хак, ама сега не съм с него. Да, бе. Ban XY Panda. Е, къде? И те сам да скочат тук. Да, тук има някакъв друг. Крика. Ай, нещо и аз скочих. Тук стана меленци. Бом. Нещо подобно на меле стана. Абе аз бия другия, той ми е. Батно. Чакай, братче. Той като направи. Дропна. Как аз да обера нещо така, ако има. Къде си бе, вау бе. Мишко проста. Ай, дънта взема е. Ой, смелята дойде. Аз викам се умитам тук към трапа. Аре, смелята е, русенец. Как не те срам? Ти един град не. Сам да скочат още, защото... О, аз бягам към трапа. Ма, той натам ли беше, да. Тук е. Той не е баш трап, тя. Те се убиха един друг.
Оня идва ли бе, да го бутам така. Той го няма. Той час пчела пенс. Чай се фиксна. Те, взех така про 3 бутушки. Аз към пак ще скоча. Ко са портваш, бе? Чакаш ма да пусна килаурата. Готово пуснах я. Портай са. Опа, спри. Бреха. Той няма никой скочил. Той сега фулка ли ще? Има си игра, може да фулкам. Не, няма да. Еми. Май трик дойде. Само че... Аре бе. Това толкова е видео. То с къде бе, къде? Не знам. На коя? Ечи. Отде викаш, че го и прибил. Няма, така не се прави се. Лар пипи. Човек съм за... Да има, не се помни. Айде бе. Не слушат полшанките, толкова като скочи. Той сега докато се накани. Трябва да се купа. Всяко го натикам от дупката, няма излизане. Дупка. Маре бе, аз го питам дупка. Скачал ли си бе? Скачам се. УТФ. То. Аз не съм виждам. Ти си на PvP ли бе? Да. О, Скоч. Ай, скочих. ама като във въздуха, брате. Скача ли? То във въздуха. Не, той си бил прав на главата. Скача. Ай, скочи бе. Тай пала човек. Ето. Ще ме уби. То с лек ли ял бе? Не, я шлега. Ти не мога да го хитнеш бе човек. Ама не той ял лек. Аз постоянно си пръскам хилки. Сега ще го заклеща си такова някой пажна. Не ял. Я бе лек. Нямам виж инвентара. Не бой се, давай. Сега ще го убия през лега. Ай! През лега го убия. Ето няма да го бе, То бой. му свърши лега. Само на хилки няма да го бе, давай. Умри бе, куче. Убивам та.